Зебрата Зоуи, дъщерята на пощальона. Пощальонът господин Зебра носи писмо в къщата на Пепа. Днес зебрата Зоуи е с баща си. Тя иска да достави свои писма. Кученцето Дани, овчицата Сузи, зайчето Ребека, Пепа и Джордж. Останаха само тези. Добре, да ги занесем. Да, татко. Поща! Пепа и Джордж се радват, когато идва пощата. Има 2 писма за нас. Това е за татко Прасенце. Колко интересно! Господин Прасенце, платете си телефонната сметка. Какво е сметка? Звучи много скучно. Хо-хо-хо-хо! Сметките наистина са скучни. Мамо, другото писмо за теб ли е? Не, на това пише за Пепа и Джордж. Еха! Писмо за Джордж и мен! Моля ви, елате на рождения ми ден. С обич, зебрата Зоуи. Зебрата Зоуи е поканила Пепа и Джордж на партито за рождения си ден. Ура! Трябва да напишеш отговор на Зоуи, за да знае, че ще идеш на партито й. Може ли да ни помогнеш да го напишем, мамо? Разбира се. Пепа и Джордж пишат отговор на Зоуи. Какво искате да напиша? Скъпа Зоуи. Скъпа Зоуи. Не знам какво да напишем после. Какво ще кажеш за "С удоволствие ще дойдем на партито"? Поздрави, Пепа и Джордж. Какъв цвят да е пощенския плик? Червен! Госпожица Зоуи. И накрая марката. Писмото е готово за пускане. Това е пощенската кутия. Тук са Дани, Сузи, Педро, Ребека и слончето Емили. Всички пускат писма. Ето я и Пепа с нейното писмо. Ето. Сега какво следва? Здравейте на всички! Здравей, Пепа! Получи ли писмото за партито ми? Да. И ти написах отговор. О, супер! Леле! Колко писма има днес! А това писмо е мое. То е много, много важно за нас. За мен ли е? Може ли сега да го отворя? Това е за Зоуи, но трябва да се достави преди да го отвориш. Така работи пощата. О. При толкова писма за разнасяне днес, най-добре да започвам. Може ли и ние с Джордж да дойдем? Качвайте се, деца! До скоро! Пепа и Джордж помагат на господин Зебра да достави пощата. Това е къщата на зебрата Зоуи. Това писмо е адресирано за теб, госпожице Зоуи. Госпожица Зоуи Зебрата, Зоуи Зебрата, Зебрата Зоуи, Зебрата Зоуи. Хо-хо, цялата поща е за Зоуи. Това е моето писмо. Може ли да го пусна? Разбира се. Пепа обича да пуска писма. Мамо, виж! Всички тези писма са за мен. О, чудесно! Може ли да го прочетеш, мамо? Скъпа Зоуи, с удоволствие ще дойда на партито ти. От кученцето Дани. Овчицата Сузи също ще дойде на партито ти. И Ребека, Педро, Емили, Кенди, всички те ще дойдат на рождения ти ден. А това писмо е от мен. Пише: ще дойдем на партито ти с обичи целувки Пепа и Джордж. Всички са пристигнали на партито на Зоуи. Честит рожден ден, Зоуи! Еха! Колко много подаръци! Има да пишеш много благодарствени писма, Зоуи. О, и кой ще разнесе всички тези благодарствени писма? Ами ти, татко. Но мога да ти помогна. Часовник с куковичка. Рано сутринта е. Мама и татко Прасенце все още спят. Събудете се, мамо и татко! Какво? Време е да ставаме! Прекалено е рано. Знаеш ли колко е часът, Пепа? Не, татко! Часовникът ни не работи. Олеле, ами да го поправим.
Часовникът с куковичка. Защо се нарича часовник с куковичка? Вътре има малка дървена птичка, наречена куковичка. Никога не съм виждала куковичка. Защото спряхме да я навиваме много отдавна. Куковичката стана досадна. О, може ли пак да я навием, моля? Добре. Татко Прасенце навива часовника с куковичка. Ето. Татко Прасенце сверява часовника с точното време. Часът е почти 9. Татко, може ли да видим куковичката? Скоро ще видиш куковичката. Как изглежда тя, татко? Нека да помисля. Тя движи главичка ето така. И пляска с крилца. Така. И казва... Ку-ку! Каква шумна малка куковичка си, Джордж. Вижте, сега ще направи нещо. Еха! Глупав Джордж. Пропусна куковичката. Куковичката беше наистина прекрасна. Тя каза ку-ку, а ти я пропусна. Не плачи, Джордж. Ще видиш куковичката следващия път. Но трябва да чакаш. Куковичката се показва веднъж на час. Чакането е скучно. Хайде, Джордж, да играем навън. Джордж не иска да си играе навън. Той чака да види куковичката. Близо 10 часа е. Джордж чака куковичката от почти час. Джордж, ела да играем! Господин динозавър също иска да играеш. Грррр! Динозавър! Джордж отново пропусна куковичката. Не плачи, Джордж. Защо не поиграш в градината? Ще те повикам, когато е време за куковичката. За теб е, Джордж! Почти 11 часа е. Пепа! Джордж! Време е за куковичката. Бързо, Джордж! Не бива пак да изпускаш куковичката. Джордж тича по-бързо от когато и да било. Джордж, видя ли куковичката? Ку-ку! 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 Пепа и Джордж обичат да се правят на куковички. Ку-ку! Настава вечер. На Пепа и Джордж много им се спи. Ку-ку! Пепа и Джордж заспиват. Вече сутрин ли е? Не. Време е за сън. Куковичката не е много добре. Просто трябва да поспи. Също като теб и Джордж. Лека нощ. Лека нощ, мои малки прасенца. Джордж, знам как да помогнем на куковичката. Ще я навием, както направи татко. Мама и татко Прасенце спят дълбоко. О, какво? Мамо, татко, трябва да ви покажем нещо. Ние оправихме куковичката.